Внимание, деца, вещта ни споделя. Къде живее празничния дух на Коледа? Сред приказни игри и избъднати мечти, в Джамбо своя дом с много радост той откри. О, Джамбо, коледна магия, на магия. Коледа без Джамбо няма, радостта е най-голяма, щом сърцата си отворим за игри. И ти се приготви за весели игри, Джамбо с усмивка посрещни. Отворихме и на Цариградско.